Кой? Букука надолу ли? Да. Чак паркинга набързо да изкуша на стейпъл. Малко е, къде остави дистанционното е. Цял живот дистанционно ще се же Хю. Хю, този телевизор цял ден него ли ще бъде? Те. Кучката ще цял ден и вечерта ще става да съм мята на ново. Happy and make. Motherfucker bird. Calvo. Need you hate. America got pink for this gangster shit, they love it. Very. Shit. This is the left one shot. Спри да звъниш като Инстаграм, нямаш ли? Вахти, човек. Взимай нова, вахти. And I'll fuck you. Fuck you. Малка му искам 50 да ми звънне, искам да съм от джип. I sold my bricks. Still respect. Like a flex. Сам нашия холдинг, SMG. Фитнес маняк, цигари е. Затегнеш до... Осъзнай се. Ете. Fuck you. Караме на режим проветрение. Бях в лошо настроение. 17. BS. Пендъл, мала бизнес. Нещо има ли, което правихме? Мисля, че не.
Забравихме си увесените ядки на масата. Скоро ще съм на касата. I love the film. Gotta do it. Гуанце падна в канала. Стояне, аз би какво да направя, глав алкохолик. Какво да направя, че си штрас? Излизай направо на штрасето и почвай да протестираш. Ти си един травестит. To be continued. I'm in the fucking elevator. Lift me right now. Don't die today, don't die on my hands, man. Just another day. Live another day. Подмуча без да е болен. Дай пак. Оман мръсен. Пак ли ме да гледа, бе? Да, аз съм. Ставаш аз. Ляга. Здрасти. Христос воскрес. Христос воскрес и за глобо. И за take away. Его малкият генгстър стаи са. Къде ти е колата, майка? Я тебе колата. Я тебе колата. С банчанката ли си? Да. Мириш ли на добре, като влезеш вътре? Мириш, да. Или? Ароматизатора ми заминал, не? Не. Кажи честно, признай. Мириш на левандулки, на нещо такова. Лавандулки? Да. Брат, това ще се направи, че не съм го чул. Ние сме от продължаваме промяната. Само го пусти. Seatbelt. You know there are some rules in my car. Whatever happens, stay awake. Don't watch in the police is about to rape. Box. Straight homie, where I go. Не, кликаш бронята. Кой това? Никой няма в него, пресече. Това са мотора на двигателя нашия. Търси магазин и тръснаме от този. Да, по-честно. Да го знаеш, тръснаме от моя. Искам да съм целият чисто екшън директор, луксозни директор.
Знаеш къде има дрехи? Ако има някой, който продава дрехи и е туп лайфа ми, обявявай се веднага. Дрехи, часовник липсва на ръката ми. Що пак съм без куп? Защото не съм насран. Що те пее така? Пътя ли? Дали надушвам? Пътя ли? Някой ми напука гумите. Аз ще ви ебам майката. Куките са там. Куките са стара и сега гледат в аварийното. Припукната гума 100%. Няма припукната гума спирашка. Чай малко да огледам. Има крива джанта, 100%. Здравейте. Полиция с радар си взяме колана, но пари заради точките от книжката ми. Кой ги пусна? Пусте чао ги в плей. Чакай малко. Може за Spotify. Не бе, чакай, аз съм нещо, за кой ми се случва? Не знаеш къде има да си? Така ще намираме.